Благодаря. Аз искам да благодаря на галерия Херитаж за търпението да им обърна галерията с краката нагоре и това, нали, много интимно кътче да се преформатира в вида, в който аз го усещам и беше необходим за тия картини и тия пластики. Страшно ви благодаря, че ми изтърпяхте недобрия нрав понякога. Заслужаваше си. Благодарна съм, че ви виждам тук всички хора, гости на изкушение. Изложбата, идеята се роди преди 1 година за изкушение. Винаги съм смятала, че Ева е причината за първородния грях и то си е така и до ден днешен. Ние жените създаваме мъжете. Сблъсквайки се с мъжете в живота си, ние се научаваме от тях, изграждаме се от грешките, от слабостите, от успехите, от позитивите и негативите. Ние се създаваме като жени. Но продължавам да твърдя, че Ева е всъщност провокаторката на греха. Затова реших да направя тази изложба, подчинена на изкушението. Изкушението в различни размери от нашия живот, защото моят житейски път е 54 годишен. Аз се сблъскала с какво ли не в живота си. Разводи, срещи, раздели и мисля, че вече съм достатъчно зряла да поставя тая тема. Картините на първия етаж са работени, както и пластиките, по темата изкушение. С тази изложба реших да направя и пластики, защото моята живопис е леко груба. Аз рисувам на едро, на грубо, на мащабно и много ми ходи на пръстите да правя пластика. Приятно ще ми бъде да ги видите. По-различен тип пластика съм правила, осветяла съм с пигменти и като живописец съм си порисувала по скулптурите. Далеч съм от мисълта, че съм скулптор. Вероятно в живота си отново ще направя нещо подобно. С тази изложба аз затварям един етап от личния си живот и професионален живот, за да отворя нов етап. Но тази изложба е препратка към моята 55 годишен юбилей, където ще направя едно мащабно събитие и ще издам една книга-каталог, която ще бъде... Помислих си, че само каталог не е достатъчен и там ще разкажа за 5 много важни знакови срещи в моя живот, които са ме изградили като човек, като жена, като творец, като артист. Тя се казва "Изкуството в мен, мъжете, които ме създаваха". Тоест, тази изложба е препратка към нещо, което ще предстои. И продължавам да твърдя, че ние евите сме провокаторки на греха и продължавам да твърдя, че ми е страшно приятно да ви видя тук и продължавам да твърдя, че е време да ви кажа на здраве. Но мен ще ме изчакате да ви прегърна всички и да си поговорим, ами ще се обоя. Да си направим една обща снимка. И да аплодираме Дани, това 16-годишно момче. Браво! Браво, Дани! Браво, Дани! Гледам само погледите, които просто...